Гледайте, а гледайте новата рубрика «Глей как се прави» с Криско и със Слави. Да реставрираме положението малко. Знаете кога, знаете къде. Уважаеми зрители, ще ви споделя нещо много лично. Аз идвам на работа, за да си почина. И това е моето място за почивка. Още много лични неща очаквате в нещо лично с мен, Йордан Йончев, само в шоуто на шефа. Понеделник от 22:30 в шоуто на Слави. Уважаеми зрители, продължаваме нататъка. За да ви представя следващият ми гост, трябва да ви кажа, че нещо, което вие прекрасно знаете, цялата ни здравна система е в хаос. Поредният пример за за кашите в здравеопазването е проблемът в Националната специализирана болница за физикална терапия и рехабилитация. Екип от болницата се свърза с нас и с мен и пожела да обясни проблема, пред който са изправени. При мен е кинезитерапевт Лъчезар Василев. Здравейте и добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Работя като кинезитерапевт 18 години в една болница, национална, за физиотерапия и рехабилитация. Къде е тая болница? В Овча купел. Какво е интересното на тази болница? Интересното на тази болница е, че тя има една дълбока истинска история, която започва след едно земетресение 1856 година, да речем. Излиза вода, минерална вода, около над 10 извора. Това къде е? В Овча купел? В Овча купел. Това е територия, която е около... Кажа на зрителите, които не са от София, Овча купел е квартал в София. Да. Територията е около 50 декара. Около 1900 година водата е изследвана. И се установява, че тя има лечебни качества. С указ на цар Борис III се построява една хубава баня в австрийски стил, с много красива архитектура и с дълбок замисъл за балнеолечебница. С множество басейни, вани, т.е. неща, които са направени за физиотерапия, за рехабилитация на хората от цяла София и цяла България. Впоследствие обаче се създава, след историческите събития, се създава Институт по курортология и физиотерапия, който изследва минерални води, създава много физиотерапевти, много лекари. Това къде? Всичко това на територията на тази болница? Всичко това е на територията на тази болница. Тя е институт с световно признати качества като специалисти и научни изследвания. И? Тя разполага и с лаборатория, която изследва води от 37-ма година. И се появява следния проблем. Кога? 90-та година, след промените, някой иска да вземе територията. Какво значи някой иска да вземе територията? Искаш да кажеш, че тъй като това е апетитно място, което е в София, някой иска това място, вместо да е болница и да се случва това, което се случва по принцип там, да бъде търговски
казус, от който някой да спечели. Не, искам да кажа друго. Искам да кажа, че борбата от тогава е да се затвори първо банята, която се затваря 2000-та година. След това борбата е да се затвори болницата и да се вземе земята с минералната вода, която е дарена от хората за цялото общество. Борбата е за територия. Чия е тая болница? Тя е на държавата, тази, нали? Болница е дарена от хората и е държавна. Как дарена от хората? Дарена е територията, цар Борис създава банята и накрая държавата притежава болницата. Т.е. в лицето на Министерство на здравеопазването. Тя в момента е държавна. Я дай сега пак от начало. Цар Борис, хората даряват земя на цар Борис да създаде тази болница, точно тази така баня, която е с лековитна минерална вода. Така. Когато идва 44-та година, всичко става държавно и тази болница на цар Борис става собственост на държавата, управлявана от комунистическата партия. Точно. 1989-та година, аз нищо не знам, аз да, само казвам по да това, което предполагам, това, което ми казваш. 1989 година тази болница си е собственост на държавата отново, тъй като няма реституция и няма желание за това да си притежават обратно земята. И тъй като има минерални извори, сега някой иска да затвори тази болница, за да направи нещо като частен спа, балнеосанаториум, от което някой да спечели. Точно така, да. Правилно ли познах? Абсолютно. Тоест, правилно ли го разказах? Абсолютна кражба, да. Какво означава кражба? Опит за кражба. Кражба на кое? На земя. Кражба на земя? На ценна дарена земя, която е държавна собственост. Добре, след като принципал е Министерството на здравеопазването, не трябва ли да го пази това нещо, за да бъде... Какво казва министър Ананиев, който е министър на здравеопазването, какво казва по този въпрос? Историята продължава така. Европроект, който има за цел да възстанови баните, т.е. да ги направи не действащи бани, а музеи, печели конкурс. Защо музеи? Еми, защо музеи? Защото сградата се руши и трябва да се вземат едни пари. Европрограмата предполага да се направи нещо, за да се вложат пари в сградата. Но не да се върне като балнеолечебница, а да се направи музей на водата. Защо не са... Чакай, бе. А защо не се възстанови банята, която си баня, която ти ходи там, се лекува хора? Що да се прави музей? Хората са си живи и могат да се лекуват тая вода. Нали си извира там вода? Извира още и тя изтича в реката. Всеки час. Тази лековита вода изтича в реката? Абсолютно. Денонощно. И в момента. И те искат да направят музей на водата? Да. И лаборатория за изследване на вода, която вече съществува от 37-ма година там. Те искат да направят нова лаборатория. Още една лаборатория, да. Да има две. Има спечелен конкурс по Европроект. Има спечелен конкурс по Европроект, който на практика е спечелен без документ за собственост. Защото документа за собственост го държи Министерство на здравеопазването. Той е принципал. Да. А проектът е на Столична община. Тоест... Сега па Столична община дойде. Да, защото... На практика Столична община разполага със собствеността, която не е техна. Човече, чакай си записвам. Коя собственост на кого? Собствеността на територията и банята са собственост на Министерство на здравеопазване. Е. Обаче Европроектът е приоритет на Столична община. Що? Минава оттам. Кое минава оттам? Европроектът. Парите искат да минат оттам. Но трябва да има документ за собственост. Е. Ама те го нямат. Кой? Но печелят конкурса. И искат да намалят капитала на болницата от 550 хиляди на 89 хиляди. Тоест да вземат част от собствеността и тя да могат да се реализират проект. Точно така. Но вече е късно. Това е на практика един международен скандал. Нещо е прието, одобрено, но без документ. Това е парадокс. И те искат да затворят въпросата болница ли, приятелю? Да, искат да затворят болницата, за да може да се случи този проект. И какъв е изхода? Какво може да се направи? Сега говориш по телевизията, нали, колкото и хора гледат, има публичност вече. Какво според тебе трябва да се направи? Или колко е голям екипа? Екипа на болницата е около 90 човека. Те всички ли са на това мнение, за което ти сега ще споделиш? Абсолютно да.
Добре, кажи сега, какво трябва да се направи? Трябва да се продължи с възстановяването на банята, т.е. Да се започне след 20 години за възстановяване на част от банята и да се използва водата. Това трябва да се направи. И трябва добре, държавата няма ли да интерес работи? Да инвестира в нещо, което е лечебно за собствените граждани на държавата, за да може вместо музей и да, музей на водата да правим баня, от която хората да има кинези терапия, се лекуват? Държавата няма интерес от да лекува масата. Защото чакай, това струва много пари. Какво значи държавата няма? Това значи държавата няма интерес да се лекува за гражданите. До тук действията са точно натам. Това се вижда от опитите да се затвори болницата и да не се използва водата, да се направи банята като музей. А това е обществено значим момент, защото на ден се лекуват между 250 и 300 човека. Това са 5000 месечно. Това е в тази болница, да. Без банята, която се надявам да се възстанови. Тоест, социалният момент е изключително сериозен, защото тези хора се лекуват по така наречената здравна каса. Тоест, те плащат минимални средства, за да се лекуват. Да лекуват техните неврологични, ортопедични, хронични заболявания. Това сме ние всички, нашите бащи, майки, баби и дядовци. Социално значима дейност е това. Но тя просто, всяка субсидия за нея изглежда като чиста загуба, защото тя се вижда само от хората, които ползват услугата, а не от хората, които я плащат. Това е така каша. Добре, желая ви успех, пак ще говорим по този въпрос. Благодаря. Ние с тебе, куцук, трябва да идем да видим в Овче купел, какво става. Да. Дай, докато не е станало музей, че после ни остават музея там, като на Воцечни фигури. Ние сме си направо за музея. Ами да, ама преди това, ако можем да се вредим на тая лековита вода, трябва да пробваме. Тук съм, само звънняща загар. Уважаеми зрители, има различни форми на сатирична проява. Моя гост тази вечер е художник. Той е единственият български художник, който е правил изложба в ЦЕРН, Швейцария. Сега е направил сатиричен проект, наречен 21 век. Проектът представлява тесте от 21 карти с противоречивите лица на лидерите от световния политически елит. При мен е Дончо Цончев. Здравей! Здравей! Заповядай! Разкажи ми за този проект. Какво представлява той? Проектът е от 20 карти. Като героите вътре са едни от най-влиятелните личности на нашето време, на 21 век. Затова и така съм го нарекал 21 век. А защо карти? Ами, направих картите, дайте имаме като... снимки, я покажете да видим, да? За мен политиката е игра. Политиката, да, геополитиката, Путин, да. Живеем в такова време. Както виждате, те са с две различни емоционални състояния, по различен начин представени. Както са известни в нашето общество. Те са обичани и мразени. Това съм се опитал да направя. Много са интересни. И това решение, ние по принцип обичаме да играем карти българите, така че като че ли е подходящо по този начин, изглеждайки, като че ли е подходящо. А къде са тези? Всъщност тази изложба, откриването на изложбата 21 век, ще бъде на 8 май в Централния военен клуб. Точно така, да. Значи изложбата ще бъде открита на 8 май в Централния военен клуб. Да, там ще бъдат показани самите оригинали, които са големи картини. И ще могат да бъдат видяни от посетителите. А имало предложение, доколкото разбрах от моите колеги, това да, тази изложба да бъде и в чужбина, защото е много... Да, има голям интерес. Дори моя галерист, който е в Швейцария, с който работя, идва специално за откриването. Та имам предложение и от там да бъде представена. Имаш ли информация дали някога е правено подобно нещо, т.е. някой да свързва картите по такъв начин с... Ами да, попадал съм на карти с политици.
но не представени точно по този начин, който аз съм го направил. С две различни емоционални състояния, по два различни начина, както са известни, казах вече, добри и лоши. Добре, а след това, като ги изложиш, ти си художник. Би следвало, ето правим сега всичко възможно да популяризираме това, но в крайна сметка ще ги продаваш ли след това? За самите оригинали все още мисля, че няма да ги продавам. Къде, защо пък да мислиш, че няма да ги продаваш? Я дай да помислим сега. Не, всяко нещо се продава, разбира нали? Се. Нали? Я дай сега да видим. Да. Като за начало ще има джикле отпечатъци, които съм донесъл и дори са подарък за теб. Заповядай. Благодаря ти. Благодаря. Това са някои от картите, които аз най-много харесвам, подбрах. Ето ви, това е Бенджамин Франклин с Зукърбърг. Това е единственият жокер, който е с две различни личности. Путин, разбира се. Да. Да. Това е Тръмп. Доналд Тръмп е от едната страна е цирк, от другата е вирус, като се получава игра на думи USA в средата и ги е надцакал. Ама Ким ти Ченур. Сега това подаряваш ли ми го? Разбира се. Е, голяма грешка правиш, аз ще ги препродам. Ето го е Ким Чен Ун. Ким Чен Ун. Като бебе от другата страна. С лига на бомбички, да. От другата това страна е кралицата, мисля, че. Това е кралицата. От една страна е Брекзит, от другата е Европейски съюз. А Ангела Меркел, защо случи бебе от Ангела нея? Ангела Меркел е представена като една Мадона, която разпалва мултикултурата и национализма в Германия. И не само в Германия, в цяла Европа. Знаеш ли, господин Дончев, какво ще направя? Ще направя така, че тези картини ще ги сложа в подходящи рамки, ще ги сложа в кабинет. За това съм. Защото, много ти благодаря, защото са изключителни и лицата придават едно изключително състояние, всяко едно лице. Просто е много. Тук са 5, а общо колко са? Общо са 20. А 6 са тук, общо са 20. 20. Умишлено не донесох всички, все пак е хубаво хората се изненадат, когато ги видят на самото откриване. О, със сигурност, благодаря ти за този подарък. Това, разбира се, не са оригиналите, това са... Да, това са Gicle Art Print, които са Limited Edition също. Limited Edition. Да, да. Благодаря ти. Е. Но говорихме за оригиналите. Какво правим сега с тях? Има голям интерес към тях. Господин наистина... Дончев, не, вие не ми обяснявате, да, че има голям интерес. Аз самия имам интерес. Какво правим с оригиналите? А представете така и малко вие... Еми, ще помислим и... Какво значи ще помислим? Това е търговец, ако кажа. Ще помислим, ще дойде време, ще решим. Търговец може. Аз съм художник, не съм търговец. Защо? Да, шегувам се, нали, да, разбираш. А защо си... Какво означава тая изложба в ЦЕРН, която си направил? Това е нещо много, да го обясним, да, на зрителите. Защо го споменах в анонса? Да, в ЦЕРН направих изложба в Женева, защото Particle Metamorphosis се казваше, като прекръстих от божествената частица. Поканиха ме, кандидатствах и така стана. Отидох, направих изложба и... ЦЕРН, уважаеми зрители, е колайдера, този, за да, който говорим, който инвестира, дронния колайдер, да, за кой, в който инвестираха огромни, огромни пари, за да може наистина да търсят най-малката частица. И намериха така, божествената частица, точно така, да. И за това Хиггс бозон, нали, така точно се казваше. Да, да. Затова и казах, че моя гост е правил там изложба в ЦЕРН. Там може би ще се открият неща, които са важни за нашето съществуване като човечество. Точно така, да. И поради тая причина споменах, че той е бил канен там да направи изложба моя гост, което е голяма гордост и голямо достоинство за България. И аз правя всичко възможно да ви представям такива българи, които наистина присъстват в, на такива места, което е уникална възможност за нас, българите. Благодаря и аз. И там правят едни такива програми, които събират изкуство с наука. Много интересни програми имат. И точно по такава програма кандидатствах. Аз вече имах няколко изложби в Швейцария и ме одобриха. Така, благодаря ти за този подарък. Ще си направя тези картини, ще ги сложа в моя офис и ще те поканя да видиш как стоят. Още веднъж да анонсираме на уважаемите зрители откриването на изложбата 21 век. Уважаеми зрители, ще бъде на 8 май в Централния военен клуб. Представих ви Дончо Дончев. Благодаря ти. Гледайте, а гледайте новата рубрика «Глей как се прави» с Криско и с Слави. Да реставрираме положението малко. Знаете кога, знаете къде. Уважаеми зрители, ще ви споделя нещо много лично.
Аз идвам на работа, за да си почина. И това е моето място за почивка. Още много лични неща очаквате в нещо лично с мен, Йордан Йончев, само в шоуто на шефа. Ае. Понеделник от 22:30 в шоуто на Слави. Уважаеми зрители, мисля да ви пренеса в далечен Тибет. За тази цел, Евгений, ако ми помогнеш да пренеса уважаемите зрители, не да гледаш с кръстни ръце, ти да не си охрана, бе. И аз си отпусни ръцете и дай да свири нещо тибетско. Уважаеми зрители, в далечен Тибет, на върха, на планината, стоял мъдрецът, Далай Лама и дамялка котка. Към него се приближил негов ученик и го попитал: «Учителю, кажи ми, кое е първо, яйцето или кокошката?» Далай Лама и дамялка котка погладил брадата си и рекал: «Ученико, аз яйцата си ги носа, откакто съм се родил, кокошката после дойде». Още мъдрости в новинарник! Добър вечер, уважаеми зрители на новинарник. Ако се питате какво правих през изминалите няколко дни, ще ви го изпея. Або дълго скитах по света. Здравей, Делфийски оракуле. Дошъл съм при теб, за да ми кажеш какъв е смисъла на живота. Смисълът на живота се крие в следните две думи. Джанчо, гледай как се прави. Виж сега, Криско, и аз искам да запиша дует с теб, за да открия смисъла на живота. Дует с мен? Още много млад, бро. Продължаваме с водещата световна новина. Северна и Южна Корея постигнаха историческо примирие на безпрецедентна среща. Заробихме домахавките на войната. Сега вече те чувствам като брат. А знаеш какво направих с братце? Следва ексклюзивен запис от раждането на новия кралски наследник, принц Луис Артур Чарлз. Кралските особи могат да говорят по рождение. Попитайте го нещо, милейди Мидълтън. Не е ли прекрасен светът, миличък? Да, стига да разкарате от лицето ми кривата мутра на дядо Чарлз. Следва поредна версия на приказката за трите прасенца. Прасенце, отвори, иначе ще издухам къщичката ти. Кви сте вие, бе? Па ние сме вегани, а който еде свинско, да мре. Абе, брат, ние хубаво спасихме прасето, ама що убихме вълка? Мамка му върна. Обаче не сме виновни ние. А кой? Всичко стана заради него. Следващото видео доказва, че преди милиони години динозаври наистина са съществували и дори са обитавали земите на днешна Великобритания. Концерт на Слави Куку Бенд през 2018-та. Я по-добре да изчезваме. И така динозаврите изчезнали. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Джанс Джун. Да, това съм аз. Гей, как са прави? Гей, Криско. От един диктатор, та на друг. А? Това беше всичко от нас. От мен и моя екип за тази вечер. Благодаря ви, бяхте страхотна публика. За мен беше чест. Благодаря.